Ето така. В български фолклор има два-три икстера. Два. Когато говоря с приятелите си, те винаги ме питат: разкажи ни за българите. Какви са? Страстни или спокойни? Добродушни или кисели? Разпуснати или стегнати? Какви са? Какви са? Какви са? Всичките са различни, казвам. Всичките хора са различни. И после започвам да разказвам за живота си, какво ми се случва всеки ден. И тези от приятелите ми, които живеят извън Балканите, не ме вярват и казват: ама това е като един филм на Костурица. А когато българските ми приятели и познати ме питат: ти какво можеш да кажеш за нас? Смълквам. Или поне блокирах преди. Но в народните приказки най-накрая намерих и отговора, и нужните примери. Гледайте видео до край, ще видите какво съм намерила. Обаче забравях да се представя. Здравейте, скъпи приятели! Точно на време. Казвам се Олга Недорубова и това е работилница на бавни пътешествия Ходи, гледай. Наскоро осъзнах, че вече съм прекарала четвъртата част от живота си в България и това са най-силните ми години. Това, разбира се, не ми дава право да съдя за каквото и да било, но ми дава достатъчно материал за размисъл. Може би нещо от разсъжденията ми ще ви разсмея или ще ви провокира да спорите. Моля ви, пишете ме в коментарите, точно за това YouTube ги е измислил. Когато през 2013 се местех в България, първото нещо, което си мислех, беше най-характерната черта за живота тук. Сигурно ще е прочутото балканско отпускане. Знаете го. Сръбско-полако, което звучи като може би някога, но не днес, по-скоро не е тази седмица, или гръцкото утре не е днес. Бяха ми казали, че българите са спокойни и небрежни и очаквах, че няма да може да се оговоря нищо за сега. Всичко ще се отлага и отлага. Има един израз тук: бърза работа, срамна майстора. Сякаш руското поспешиш, людей насмешиш. Но с друг нюанс. Руската поговорка, руският израз се казва на някой, който бърза за сметката на качество. А българската се казва просто на този, който работи бързо. Сякаш никой от башмайсторите не работи бързо. Но на практика нещата се оказаха съвсем различни. Да, има хора, които казват утре, а имат предвид никога. Но във всичките сфери, където би трябвало да се уговорим, от преместването на мебели до медицинските работи, българите казват точен час и го спазват. Поне с мен. Закъсняват с 10-15 минути, но не повече. И това е абсолютно нормално. Има една прекрасна черта, която особено впечатлява хората, идващи от условно богата Европа. За да отидеш на кардиолог, ОНГ, доктор, ревматолог, гинеколог,
с неотложен, но не е спешен проблем, можеш да получиш час за утре, най-късно за следващата седмица, без да чакаш по списъка с месец. Моята лична статистика 2 от 10 ще обещаят, но няма да направят. 8 от 10 ще вършат го обещаното по-рано и повече, отколкото са обещали. Още не съм свикнала с това. И това. Така, изключение. Изключение строителните работи. Но това е навсякъде. Сякаш строителството е едно общо мистериозно пространство, в което може да се случи абсолютно всичко. Това не е българска особеност, а световна. Има една международна нация, строителите, и от нея 5% наистина знаят как да проектират, строят и спазват сроковете. А останалите 95% са безкрайен източник на жестоките вицове. Съгласни ли сте? Така че балканската разпуснатост тук в България не работи, според мен, според моите наблюдения. Темпото е спокойно, да, но не и мързеливо. По-скоро включва съзнателни, медитативни паузи. Да изпием по едно кафе, да пригърнем приятеля си, да побърборим. И, честно казано, може би за това тук хората живеят дълго. Добър живот в крайна сметка. Разбира се, това не важи за всички. На 8 спокойни и балансирани души се падат 2 перфекционисти, които работят 24/7. А ако можеха, щяха да се вземат и от съседния ден. Значи и това не е обща черта. Нито перфекционизмът, нито лежерността, нито отговорността не е общата черта на българите, според моите наблюдения. Второто, което усетих веднага след своето преместване, което ме жегна, което дълго не можех да разбера и което нарекох национална черта, когато ме попитаха в ефир, беше черногледство. Говорихме за това в Радио Варна, когато ме поканиха да разкажа за Ходи гледай на живо. Госпожа Даниела, говорителката на радио, ме попита какво най-много те изненада у нас. Коя според теб ни е най-особената черта? И аз отговорих на руски, това е уныние, и обсъдихме всичко. Как османското иго е смазало страната, как след кратко издигане идва социализмът, колко опасно е било да се отличаваш и как по-безопасното е било да се оплакваш, отколкото да се хвалиш. Хвалиш. И как се е родил този контекст, в който да се оплакваш е нормално, прието и одобрено. Това е котката ми, Тошка. Тя също иска да се включи в разговора, но това е една друга тема. Така, и след това много размишлявах върху тази тема и стигнах до извода, че български копнеж на оплакване, не знам как да кажа по-точно, не е първо по сила. Това идва... Ела тук. Давай. Тя идва с нещо друго. Това идва с нещо друго. Смесица от... няма да стигна първи, ама поне ще се стопля. На руски не догоню, так согреюсь. Утре е новия ден. Завтра будет новый день. И с балканското ай на не. Песни, приказки и ракия. Тоест, това, което аз усетих като черногледство, на практиката при наблюдението се оказа, нищо няма да стане, ама действай. Ако не стане, пий, танцувай, облегни се на приятелите, преживей зимата и на пролет ще пробваш пак. Може пак да не стане. Ще поплачеш малко, ще опиташ друго и пак. Може нищо няма да стане. А може танците ти да променят самия свят.
Така че българското черногледство с неговата виталност, яростна тъга и страстен копнеж за промяната е друго нещо. Името му още не съм го намерила. Но и то не важи за всички. Половината ми познати археолози, учените, търговците, предприемачи, екскурзоводи не живеят в този емоционален поток. Те просто си работят. Понякога се ядосват, понякога се смеят и не се оплакват въобще. Не е обща черта. Има ли изобщо една черта на българския характер, с която би могла да се опиша? Според Константин Речек няма я. Няма една обща дума, с която би могло да се опиша българския характер, този българския дух. Нещо общо, българите са различни според Константин Речек. Той, между другото, е голям писател и изследовател, бивши чешки дипломат. Прекарал години в България в края на 19 и в начало на 20 век. Голям просветител. Создал толкова много сериозни и прекрасни неща за България. Дали става, че споря с Константин Речек? Не съм го мислила така, обаче действително виждам едно общо, една типична национална черта, която в такава форма проявлена само сред българите. Видях я още първия месец. Постоянно разказвам за нея. А в народните приказки намерих съвършенна илюстрация. Готова ли сте? Виждам, че главната черта на българите е ирония. Местният хумор може да се победи прочутия английски снокдаун. Българите се шегуват с всичко. На първото място с себе си, много правят с ирония, а не с сарказъм. Сарказмът не го обичам, за мен той е тъжен жест на пасивна агресия. Когато не можеш да удариш, подигравай се, не можеш да се защитиш, удари с дума. А иронията боли, ама е смешно. Боли, ама лекува. Съвсем друго нещо. Българската ирония е остра като бръснач напоен с уасаби. Най-вече насочена към себе си. Например, два вица като илюстрация. Първият. Никога няма да се промени нищо в тая държава, каза девойката, хвърляйки фаса на земята. Втория. Ние българи сме като тампакс. Намираме се в най-доброто място, в най-несполучливото време. Българите така разказват за себе си. И на себе си. Фраза тя донесе играчката си за мен и за вас. Да поиграем заедно. Фразата българска работа означава нещо зле направено. Абсолютен аналог на съветско значи отлично. Съветска е значи отлична. Това е фраза от детството ми. Същото ниво на ирония, преди това, когато приятелите ми казаха българска работа, аз започвах да говоря за подвига на големи български дейци, например архитекти. И вече не ми го казват, защото никой не иска да чуе една 30-минутна лекция за Стефан Венедикт Попов, примерно, точно по средата на един приятелски разговор. Българската ми идентичност, пораснала тук заради изучаване на български език, е наивен човек, който често не лови фини нюанса на иронията и често възприема в преки смисъл каквото и да е. И местните хора знаят това не само относно мен. Така че чужденците се шегуват внимателно. Знаят, че иронията е остро нещо и пазят онзи, който още не разбира всичките кодове. Изобщо към чужденците тук има внимателно, уважително отношение. Ако те трябва помощ, ще помогнат. Няма да се натрапват. Ако си гладен, ще те нахранят. А това, че са прикалили с гощавката, сам си виновен. Какво търсиш по селата на Гергьов ден? Разбрах, че най-накрая ме приеха за своята чужденка, когато за първи път
ми се пошегуваха на касата в Практикер, в строителния магазин. Включиха ме в онзи магичен кръг от хората, които се измъкват от неловкостта с помощта на ирония. Тази история няма да разказвам, ще разкажа друга. Тази черта, българска ирония, има точен персонаж. Герой, приказен, жив и той се казва... Честит ви празник, овчари! Дал ти Бог добро, Петре! Къде по той време изкара? До Чорбаджийската кашла отивам. Гергьовско агнище подбирам за попа. Че вземи от нашите? Нали съм пусто попски ратай. Там ме пращат, там ще ида. По-тлъсто агне му трябва, като за поп. Воля твоя! И чорбажийският храненик стати отиде заран да подбира агне. Ще го срещнеш по пътя. Харно! А останете си със здрави, овчари! Хайде, ди, Марко! Със здраве, Петре! Марко! Ето го. На магарето. Разказват за него вече повече от 400 години. Както пишат българските филолози, хитър Петър се появява в началото на Възраждането като символ на надеждата и учител по живота. През вековете за него разказват така, сякаш живее в съседното село, оттатък холма. Има се семейство, жена, братя, племеници, които учи. Постоянно провокира с кумшиите си. Не можеш да го излъжеш. Не можеш да го обидиш. Той е умен и добър. Към края на 19 век той става странник на магарето. Напомня ли ви този образ на някого? Странник, магаре, шеги, защита на справедливост. В детството си съм чела приказки за Ходжа Насредин. А в източните истории, в ориенталните приказки, той е трикстър. Не знам тази дума на български, затова използвам обикновена английска международна. И така, той е трикстър, застава на страната на бедните, усмива глупостта, възстановява справедливостта с неочаквани средства, пътува с магарчето си и винаги е някъде наблизо, вдъхвайки на бедните хора съпротивление към мюсюлманската безгранична власт. Това е Хаджа Насредин от моето детство, от източните приказки. Аз бях безкрайно очудена, видяйки точно този образ в българските приказки като хитър Петър. И повече от това, в приказките се появи и негов съперник, Настрадин Ходжа. Те са двама. Как? Ето така. В български фолклор има 2-3 икстра. 2. Настрадин Ходжа, представител на мусулманския свят. Той е доста умен. За мусулманския свят. Но не може да е посилен от нашия човек. Когато аз разказвам за странности и особености на България, имам предвид такива неща. 2-3 икстра. Един от изток, един от тук. И нашеница по-добър. Да поговорим за хитър Петър. Великолепна история за старите времена. Малка е показалката. По онова време, когато живял хитър Петър, на народа било забранено да носи каквото и да е оръжие. Веднъж Петър затъкнал в пояса си голям ятаган и тръгнал към града. Но случило се, че пръв го срещнал Настрадин Ходжа. Той забелязал ятагана в пояса на Петра, спрял го и попитал: „Петре, не знаеш ли султанската заповед? Забранено е." Знам, засмял се хитър Петър и сложил ръка на ятагана. „Като знаеш защо да го носиш?" „С него показвам грешките на децата, когато четат." „Ти подиграваш ли се с мене? Може ли такъв голям ятаган да служи за показалката?"
Може, завъртал глава хитър Петър. Някои хора правят толкова големи грешки, че дори и тази показалка е малка. Чанта с шеги. От малък хитър Петър обичал да се шегува. Един ден Настрадин Ходжа срещнал момчето на улицата и го закачил. Петър, чао, кажи ми някоя шега. Ще ти кажа, Ходжа, но почакай тук. Ще изтичам до дома да се взема торбата с шегите. Засмял се Петър, подскочил на куц крак и кривнал в съседната улица. Настрадин чакал половин час. Чакал цял час. И все поглеждал откъде ще се зададе момчето. В това време минал един селянин и го запитал. Ходжа, какво чакаш тук? Чакам Петърчето да си донесе торбата с шегите. Смъкнал Настрадин. Чакай, щом нямаш работа, усмихнал се селянинът и забързал да разказва за ума на Ходжата. И едно много интересно нещо в източните приказки, които аз съм чела, точно същия епизод беше, но Настрадин Ходжа беше на мястото. Настрадин Ходжа бил на мястото на хитър Петър и той говорил с един от султанските слуги. Така че в приказка, която аз съм чела в детството, по такъв начин Настрадин Ходжа избягал някакво наказание. Ето една приказка, която ми разплаках. Стопаните са виновни. Една нощ някой откраднал Петровото магаре. Сутринта Петър се оплакал на съседа си. Къде беше магарето? Попитал съседът. В обора. А защо не си заключил вратата? Хубава работа, отговорил Петър. Кой заключва магарето си в обора? Ами тогава защо не си заградиш двора? Дигни висока дебел зид, та да не може да го прескочи и най-големия крадец. Заслужава ли ради едно магаре да ограждам двора си? Щом не възприемаш никакъв съвет, отваряй си очите, ядосал се съседа му. Магарето не е коте, че крадецът да го скрие в пазвата си. Според тебе, съседе, излиза, че не са виновни крадците, а стопаните, отговорил Петър. То ест, виновен е престъпник, а не жертвата. Това е приказка от 19 век. Още през 19 век българите са знаели, че не трябва да обвинява жертвите. И ето още една приказка, наредбата за фенера. През турско време имало нареждане след залез слънце българите да ходят по улицата с фенер. Късно една вечер двама нощни пазачи срещнали хитър Петра. Спрели и го запитали. Петре, знаеш ли наредбата? Знам. А къде те е фенерът? Ето го. Петър показал един счупен, опушен фенер. Пазачите разгледали фенера. Няма газениче в него, забелязали те. Наредбата не е казва такова нещо, но щом трябва, ще сложа, съгласил се Петър, усмихнал се и отминал. След няколко вечери, под тъмното пазачите наново срещнали Петра. Ти, хитрецо, пак ходиш без фенер, скарали му се те. Напразно се лютете, успокоил ги Петър. Ето го. И той им показал същия фенер. А къде е газеничето? И той е вътре, отговорил Петър и отворил фенера. Но то защо не свети? Защото в наредбата не е казано, че трябва да свети. Пазачите поклатили глави и отминали. По турско време правилата били много строги и на Петър можело да му се случи голямо нещастие за такива неща, но той показва на хората как да действат. Точно по същия начин в източните приказки Хаджа Насредин действал с официалната султанска власт. Следващото. Крадецът не търси стопанина. Хитър Петър живеел на края на селото в малка варосана къщица.
свряна между клоните на няколко сливови и ябълкови дървета. Наоколо нямало нито зид, нито висок плет. От всякъде се виждало ясно и чисто небе. Както е била ясна душата и както било чисто сърцето на бедния стопанин. Един слънчев пролетен ден пъпките на дървета се пукали, пчеличките жънжикали, птичките пеели, а хитър Петър си подсвирквал. Било му радостно, весело, леко на душата. В това време към Петровата къщичка приближал един негов приятел. «Добър ден!» поздравил той. «Добър за добрите!» спрял свирнята си Петър и го поканил. «Ела поседни да си поприказваме на слънце». «Не ме е до седене и до приказки», отговорил му приятелят. «Дойдох да те повикам да ми помогнеш. Решил съм днес да си потегна портите и плета край къщата. А що ме викаш, ще дойда, но седни и погледни», усмихнал се Петър, като показал с ръка наоколо си. «И чуй какво ще ти кажа, ако дойде добър човек да ме потърси. Види ли, че е затворена вратата на къщата ми? Повиква. Ако не се обадя, значи нямаме. Отива си. А крадецът не търси стопанина. Него не го спира нито порта, нито плет, нито ключ». Ето я иронията, ето я начин на живота. Хитър Петър е архетипичен персонаж. Така моите собствени приятели и познати общуват със своите деца. И така техните деца общуват промежду си. Това пронизва цялата комуникация на хората в България. Но не винаги хитър Петър показва ума си. Понякога има и обратни примери, точно като в живота ни. Хитър Петър влязъл в зимника да търси нещо. Като тарашувал по полиците, бутнал едно сито. Ситото паднало и го ударило по главата. Искри изскочили от очите на Петра. Ядосал се той на ситото и с всесила го ритнал, но ситото го ударило по коляното. Още повече се ядосал хитър Петър. Взел ситото, вдигнал го високо и го тръснал на земята. То подскочило и плескало Петър по челото. «Дявол да те вземе!» викнал хитър Петър и грабнал един голям нож. «Хайде сега, удрей, да видя какво ще ме сториш!» Тази приказка се нарича «От нищо нещо». Воистина. И какво ниво на иронията от нищо нещо? Буквално скандал от нищо. Другата приказка е сякаш съвсем съвременна, сякаш света не се промени. Уважение на дрехите. Хитър Петър бил сладкодумец. Хората го слушали с внимание. Радвали му се и се смеяли от сърце. Затова сватба, кръщане, угощение или друго празденство не ставали без него. Веднъж се заженил един Петров приятел. Приятелят взел бъклица, варакосана чимширева китка и отишъл да го поканя. «Ако дойдеш на сватбата, ще се сложа да седнеш на трапезата до кума», казал му той. «Благодаря, ще гледам да дойда», отговорил Петър. Вдигнала е голяма сватба. Всички сватбари били обличени с най-хубавите си премени. Дългата трапеза, опътната от края до края на двора, била отрупана с различни ястия, хлябове и пиене. Надалеч се чувала весела глъч, песни, свирни, закачки и игри. Хитър Петър отишъл на сватбата с вехтите си дрехи. Всеки му се пресмял. А приятелят, пък и другите сватове, не го поканяли да седне на трапезата. Хората по дрехи посрещат, а по ума изпращат, помислил хитър Петър. Между другото, на руски има този израз по одежки встречают, по уму провожают. По дрехите посрещат, по ума изпращат. Той постоял, връщаме към хитър Петър, той постоял прав на двора, погледал, кривнал глава, позасмял се и се върнал вкъщи. Применял се с новите си дрехи и
и е отишъл пак на сватбата. Щом го видели, младежите му сторили път. Станал свекърът, станал и кумът, ръкували се с Петра. Посвили се и той седнал между тях. Веднага му поднесли ядене, бъклица с вино и го поканили. Заповядай, Петре, хапни, па да пием за здравето и за щастието на младите. Благодаря. Пожелавам да се ражда от 1/1000. Все тъй да е пълна къщата и трапезата на младодомщите. Да живеят в мир, в любов и веселие. Благословил хитър Петър, вдигнал бъклицата и започнал да разлива виното върху дрехите си. Сватовете се погледнали учудени. Какво правиш, Петре? Черпя новите си дрехи, отговорил хитър Петър. Нека те пинат да хапнат, защото, както изглежда, вие тях уважавате. Има и още какво да кажа. През 20 век професор Александър Балабанов помирява хитър Петър и Настрадин Ходжа в едно повествование. Уникален момент. Типично български персонаж променя модела си. От това се е променила и структурата на приказките. Сега в световната литература има място за народните приказки с двама регистри. Затова и повече поговорихме с лингвистка Мария Ширяева. В описанието ще намерите и линка към видео разговор за хитър Петър. Разговорът е на руски, защото на български това е известен факт. Днешните деца растат с приказките за хитър Петър, а родителите им действат с тях точно като хитър Петър с комшиите си. Подкрепват доброто и усмиват деструктивното. Когато гледам как един от моите приятели говоря с 8-годишната си дъщеря, или когато собствените ми дъщери започнат да се шегуват с мен, усещам, че влизам в потока на вечността. Тези 400 години минават през мен. Приказките не оживяват. Те просто са тук. Ако това видео ви е харесало, развеселило или заинтригувало, споделете го с приятели. Ако искате да подкрепите следващите ми филми, имам Patreon, ще сложа линк. С вас беше Олга Недоробова и бавна пътешественическия дюкян. Ходи, гледай. Поздрави от Варна!